това беше най-трудното видео за започване на записване, защото до сега се заливах от смях. Да, беше много забавно. Може би защото темата е доста провокативна и много мъже биха коментирали подобаващо. Така че очаквам вашите коментари. Не само на мъжката аудитория, разбира се, но предполагам, че може да се почувстват засегнати някои от тях. Пък и много жени биха се изсмяли крайно, снисходително. Да, със сигурност. А именно темата е за ролите на мъжа и жената 2023 година. Тежка тема. Много тежка тема. Извиняваме се предварително, ама не на всички. Много добро начало. Да, да. Добре, Габриела, ти като една 26 годишна жена, от наблюденията, които имаш на хората около теб и като цяло, какви мислиш, че са ролите на половете в момента? Аз мисля, че за голям процент от нещата, които преди са правили мъжете, в момента ги правят жените. И това е не само в работен план, а именно и в домакинството също. Бих казала, че аз лично смятам, че жената, като може да работи колкото теб, да изкарва колкото теб, ти трябва да й помагаш в домакинството и да правиш колкото не е в домакинството. Пък и жените имат доста по-добър тайм менеджмент като цяло и мултитаскване. В смисъл, една жена може да прави 4 неща едновременно. Нали? Имаше една картинка преди време, как една жена е хванала парцала с едната ръка и бърши някакъв плод, с другата държи детето и с пръста на краката е хванала парцала, с който бърши пода. Аз мисля, че просто това се налага на жените да го правят, защото когато се роди дете, да, автоматично по-голямата тежест, нали, идва на майката и жената трябва да прави всичко свързано с това нещо, а мъжа... Общо взето, да. Да. А той само си мисли, че изкарва парите в семейството. Повечето мъже в момента очакват жената да работи, също толкова колкото тях, но и да върши всичко останало. Много мъже след... Как беше Кирчо, работника, нали, така го кръстихме в предното си видео. Така Киро работника след 8-часовата си смяна, след която се чувства адски изморен, и очаква да се прибере вкъщи, да седне на дивана, да си пусне телевизора, жената да е изчистила, изгладила дрехите му за утрешния ден, минала, нали, така с парцалче навсякъде, направила вечеря и той като се прибере вече вечерята да му е сервирана топла. Опа. И това е независимо дали жената е работила или не, нали? Него не го интересува това нещо. Той си очаква, нали, вечерката, всичко да му е изчистено, да му е оправено. Кирчо в повечето случаи очаква и жената да работи. Да. Защото с неговите 1000 лева, нали, няма как само така да се случат нещата. И сега ще може да си помислите, че да, тези примери звучат доста банални, доста силни, като твърдения, като изказвания, но сме имали познати, които точно такива ситуации им са се случвали. Да. Много жалко за тях. За съжаление. Да. Та в крайна сметка, много жени нямат абсолютно нищо против, все още, въпреки феминизма уж в кавички, в който живеем, много жени нямат нищо против да вършат домакинската работа, нямат нищо против да са домакини, нямат нищо против те да се занимават с пускането на пералните, смиенето на чините, с гледането на детето, с абсолютно цялото създаване на уют в дома, както се вика. Стига мъжа да им осигурява, нали, прехраната, сигурността, спокойствието и жената да не работи, което, нали, това е напълно окей, защото в такъв случай, ако един мъж се работи там 8 часа на ден или колкото часове на ден, жената това време го има, за да прави всичко останало. И, нали, до някаква степен се намира баланса. Много жени са окей с това нещо. Аз също го намирам за окей. Аз също, ако някой ми осигурява абсолютно всичко, нали, заплатата му да стига да ми осигурява абсолютно всичко, както и на децата, евентуално след някакво време. Нали, аз бих чистила, бих готвила, бих пускала пране, бих гладила риските му за утрешния ден. Нали, това е вреда на нещата. Обаче, както една моя много близка приятелка се изказва, момента, в който ми се наложи на мен да сглобя шкафа, той ще измие чиниите. Аз бих казала, че когато жената е окей с това нещо, когато за нея на първо място е дома, детето, мъжа и да бъде изгладен и облечен, това няма абсолютно нищо лошо. Стига действително мъжа да може да осигури тази сигурност на семейството, да може да осигури прехраната за всички, всички да се чувстват добре и да не се налага от жената да изкарва пари, тогава няма абсолютно нищо лошо в това нещо.
Обаче, ако заплатата му не стига да покрие въпросните разходи, и тук изобщо не говорим за бер минимум. И изобщо не говорим за бер минимум. Ако на една двойка им се налага да си броят стотинките в края на месеца, дали ще могат да изкарат нали, оставащите 3 дена до заплата, нали, това не го броим от гледна точка, че мъжа се справя. Той не се справя, ако покрива само да бер минимум. По никакъв начин. Тук говорим реално семейството да е напълно обезпечено. Защото то, ако не е, и на жената също и се наложи да работи, на мъжа също ще му се наложи да върши домакинската работа. Да, винаги трябва да има баланс. Който е най-трудното нещо за постигане в момента. Нали, няма как да се постигне баланс относно това мъжа да кърми едно бебе. Нали, това са вече някакви биологични неща, които са крайно различни и не са по темата. Но да, в смисъл нещата трябва да са разделени напълно по-равно, ако не могат да си позволят да си разпределят ролите. Защото тук вече идва трудното. Кои точно са ролите? Имаше един момент, в който, примерно, много силно морална, екзистенциална криза. Мъж и жена решават да са заедно, обаче жената до сега, примерно, е влагала енергия, усилия в някаква кариера. И като ги погледнеш двамата човека, жената се справя доста по-добре. Тя е човека, примерно, с по-голямата заплата, с по-доброто кариерно развитие. Обаче мъжът тропва с ръка по масата и казва: ще правим дете, ти ще го гледаш, ти ще вършиш домакинската работа, аз ще седа на моята работа. Как да стане? Смисъл, нали, много тук трябва да се гледа кой какво работи, кой на каква позиция е, кой изкарва по-добрите доходи. Защото би било много глупаво от страна на жената, реално ако остави всичко, което е правила до сега и се съобрази с тия изисквания. Смятам, че това не би било добро и за семейството като цяло и здравословна връзка. Първото, което е. Нито тя би се чувствала добре, нито и мъжа от това да нямат пари, да той да не може да осигури тази сигурност и да се чувства потиснат от това, че нали, жената е изкарвала тези пари, а сега той искал нещо и се е разочарова от това, че не може да го стигне. Много мъже, между другото, се чувстват комплексирани от това, че жените вадят повече пари от тях. Защото има такива моменти, двама човека се запознават, дори и да работят едно и също нещо. Дори и да са в два различни кол-центъра. Ако жената е на по-добра заплата, пък кажи речи са на еднакви позиции, в смисъл не говорим за тим лидове, менеджери и такива неща, да са на еднакви позиции, просто на различни места да работят. Ако жената вади някакви пари повече, отколкото мъжа, той започва да се комплексира доста. Да. И това със сигурност се отразява на отношенията им. Това е така, спрямо стереотипите, че мъжът е по-силния, по-мъжът, че мъжът трябва да изкарва повечето пари. Нали? Да. Стереотипа, че мъжът просто той е работният човек в семейството, той е главата на семейството, трябва да изкарва повече пари, а жената дори да изкарва повече пари, нейната работа или се пренебрегва винаги, каквото и да се занимава тя, колкото и да е добра в работата си, винаги мъжът е главата на семейството, работата на мъжа е с приоритет. Но когато ти казваш, нали, мъжът взима по-малко, за мен винаги се стига до там, кой всъщност е склонен да влага повече усилия в кариерното си развитие, кой има амбицията да продължава напред важно, да. И всъщност да се издигне в работата си, в това, което прави, или да реализира някоя своя мечта или бизнес, или каквото и да е. Ако има желание за това нещо, дори в момента мъжа да не взима повече пари, но той има желание да се развие и да създаде нещо много по-голямо, отколкото жената или каквото и да е, нали, работата й. Съответно, няма абсолютно нищо лошо той в даден момент да е едно стъпало назад и да награди. Все пак тук говорим за партньорски отношения, хората трябва да разчитат едни на други. Ако мъжът, примерно, е работил много, събрал е някаква сума пари, спестявания и така неща, в главата му е ясната цел, какво може да направи с тези пари, къде да ги инвестира, какво да направи с тях. Напълно нормално е жената да го подкрепи с едно рамо и да каже: окей, ние ще сме на моята заплата, докато ти се реализираш това и това нещо. Нали? За всеки силен мъж и успял стои една жена, която го подкрепя, иначе няма как да стане. Точно пак опираме до баланса в семейството и хармоничните взаимоотношения. Да не е единия пред другия
и от към егоистична гледна точка, и от към задължения да се смята, да, единия трябва да прави това, другия прави това. Винаги трябва да има, според мен, някакъв баланс, в който да се съчетават двете неща. И когато и двамата искат да се развиват в работата си, и двамата работят примерно еднакви часове или единия повече, другия по-малко, да има някакъв баланс с домакинските задължения, така че винаги да се стига до това, че няма единия да прави всичко, другия нищо да стои на дивана и Кирчо да си чака вечерята. Да, и да гледа футбол, примерно. Нищо против хората, дето гледат футбол, знаем, че има такива. Няма лошо. Хората се интересуват от спорт, Габриела. Така, оттам нататък го има и това нещо, където се губи баланса. Примерно тук, ако можем да вкараме патриархата или феминизма като примери. Това са две крайности, реално. В едната крайност, нали, мъжа силния, който осигурява нещата, е главата на семейството и неговото решение е крайно. Това не значи, че е лошо. Той може да е много прав, да взима много правилни решения, да успява да бута семейството, връзката напред, работата си напред, да може да лавира и всичките тези неща и реално нещата да вървят в добра посока. Нищо лошо в това няма. Обаче, жената малко или много пак се чувства потисната. Има читави семейства, в които мъжа се заслушва в съветите на жена си. Това е баланс. Обаче, когато, нали, нейното мнение е напълно игнорирано, просто защото аз нося парите в тази къща, аз определям какво ще се случва, твоето мнение няма значение, ми ти така обръчаш този човек да живее в някакъв постоянен кошмар. Нали? Ако го няма баланса с това нещо, мнението на жена ми е важно. Или пък другия момент, в който, нали, идва феминизма и жената изкарва по-добра заплата от мъжа, има си нейните strong independent woman неща в себе си и тя няма да се съобразява с това, каквото той казва. И мъжа, нали, тогава другата крайност, че изпада в една ситуация, в която е доста неглижиран. Това реално му стъпва на егото отгоре и той почва да развива някакви комплекси за малоценност, дето също до никъде няма да доведат тази връзка. Това са двете крайности. Точно това говорихме, че е най-добрият вариант да има баланс. Аз не харесвам също и примери, в които жената си е домакиня и тя нищо не е правила с кариерното си развитие заради мъжа. И в даден момент толкова е потисната от това нещо и от мъжа си, от това, че няма глас във връзката, че тя няма смелостта да се раздели с него и да направи крачката, да погледне себе си. И си продължава в тази токсичност. Да си живее всеки ден с... А те могат да са крайно токсични отношения. Някой богат мъж, дето изкарва много пари, нали, влюбва се, да кажем, жени се за някаква жена, правят деца, жената не е работила, да кажем, завършила е средно образование, пък дори и висше, ако не се е налагало да го използва, тя реално, ако няма един работен ден стаж в биографията си и е само домакиня и тя реално разчита на този човек за сигурността им и за прехраната им и всичко това, идва някакъв момент, в който нали, мъжа примерно решава, че ще изневерява или че няма да се прибира и ще прави някакви такива подобни токсични неща. Жената как да си тръгне? Откъде да има тази сигурност да тръгне? Тя даже може и бой да яде. В смисъл, историята познава такива случаи, в които жените ядат бой от мъжете си. И тя, ако няма финансова стабилност и независимост, не може да си хване багажите, дори да си тръгне. В много случаи родителите на такива жени им помагат. Нали, те имат бащи, ама не всички имат бащи. И не винаги има кой да им помогне в тези ситуации. Другото, което исках да коментираме е за младите хора най-вече и тепърва влизащите във връзки и вижданията на мъжа и жената и очакванията всъщност от към партньора им. Защото младите хора... Те не мислят толкова за бъдещето. Ами, освен, че не мислят доста и за, нали, за бъдещето, бих казала, че както коментирахме това, младите момчета очакват жената хем да бъде домакинята, да върши всичко вкъщи, да се грижи за тях, нали? Защото скоро са се отделили от майка им. И в същото време имат и много комплекси, бих казала, младите момчета и ги избиват върху приятелките си. Независимо дали ще бъде под формата на насилие или психологически атаки. Ето, психологическите атаки повече са от жените към мъжете. Ами не знам, аз съм виждала примери точно към мъж, който го прави това нещо към момичето. И
Много зависи кой е в каква позиция. Това е лошото и на двата пола, че независимо кой има повече власт, няма моралните ценности да може да работи с тази власт както трябва. Винаги единия ще бъде поставен в някаква неизгодна ситуация. Психическият тормоз на жените над мъжете също е много голям, ако жената е в доста по-изгодна позиция. Да, точно за това Да. говоря. Точно за това говоря. Че младите момчета се чувстват комплексирани от положението на момичето или Да. от това, с каквото се развива тя и си го избиват всичко това върху нея по един или друг начин. Лошото е, че това не има мотивация. Би трябвало да има мотивация. В един перфектен, утопичен свят, ти ако видиш, че жената до теб се справя много по-добре с живота си, отколкото ти, по-добре е да се амбицираш, да гониш нея и да правите неща заедно, отколкото да си избиваш комплексите върху нея. Да, Или пък да караш да си спира работата, защото ти си мъжа в къщата и... Да, ама не точно. Ако тя има повече умения от теб. един трезво мислещ човек, да, би си помислил точно така, по принцип, но аз съм останала с малко по-различни наблюдения. И относно това, че момчетата, мъжете в днешно време са доста по-емоционални. Показват много повече емоциите си и очакват жените да бъдат доста състрадателни към тях, разбиращи, откликващи. То по принцип няма лошо в това да си показват емоциите, защото пък така се получава комуникацията. По-добре е един човек да си покаже емоциите, независимо дали е мъж или жена, за да може това нещо да се изговори, да стигне до същината на проблема и да се реши. Лошото е, че повечето случаи, в които се изказват емоциите, не е с идеята да разрешат проблема, ми просто да си мрънкат. За самото мрънкане. Господи, мъжете колко повече мрънкат, отколкото жените. Това. Всичко женско ни взеха. Всичко женско ни взеха. Взеха ни мрънкането, взеха... И чейсването. И Да, чейсването. да. Мъжете очакват жените в днешно време да тичат след тях. Мъжете очакват жените да ги търсят, да правят първата крачка, да се правят недостъпни. Да им отворят вратата, може би. Мъжете са забравили как да бъдат джентълмени, между другото. Аз почти не познавам хора около 30 мъже, които да са го запазили това нещо. Повечето, които познавам с тези джентълменски навици, са доста по-възрастните мъже. Те в момента не съм виждала някой да отвори врата или нещо е такова, да пусне жената да мине пред него. Нали всички знаем това откъде идва. Ама няма значение. Вие ако не знаете, още в праерата, там като са живяли неандерталците, когато си търсят къде да нощуват, защото тогава са спели по пещери, винаги са пускали жената да мине първо, ако има някакви опасности да приключат нещата. Но няма значение. Това ти не го знаеш. Но да, след това се е развил като джентълменски маниер, който за съжаление вече почти го няма. Киро очаква жена му да му отвори бирата и да му я сервира, вместо той да отвори една бутилка вино и да й налее в чашата. Аз бих казала, че съм била свидетел и примери покрай приятелки, когато ги има тези джентълменски маниери в момчетата, но те след това задължително очакват да им се върне жест. Примерно отиват на първа среща. Момчето се държи супер добре. Да. Идеалният джентълмен. Облякал се добре, Да, повечето и после- не могат. И после той задължително очаква, че тя ще му влезе в леглото. Иначе започва едно сърдене, ма как тя не ми е Сърдят пуснала. се, много се сърдят. Да, Сърдят се, да. като малки деца. Трябва да се държи момчето, нали, джентълменски и после той очаква задължително тя да е негова. Как той ще положи такива големи усилия и тя после няма да спи с него, както се казва. Да, това е много тъжно. И после с какви ли не имена наричат. Което е още по-парадоксално. Точно това е, че те не ги правят и защото искат да бъдат, нали, джентълмени. Те го правят само като себе си, нали? заучен маниер, просто защото знаят, че това нещо би довело до техните дивиденти, които евентуално могат да получат. Да, ама жените са хитри в повечето случаи и на първа среща много рядко си лягат с човека. Да. Или лошото е, примерно, че пък много хора така са подведени във връзките си и от двата пола.
Нали, ти представяш себе си като някакъв човек в продължение на години, показваш някакъв маниер, показваш някаква класа или пък каквото и да е. В един момент, като станат по-сериозни нещата, виждаш, че малко са били илюзорни тия работи и си объркан. Какво се случва тук? Човека, както ми е отварял вратата до вчера да изляза или пък да вляза в някоя кола, ми отваря вратата и изведнъж ми бие шумрук по маста. Да. Какво се обърка? Да. Точно за това аз съм много за хората да се впускат да живеят заедно. Примерно след няколко месеца връзка, половин година, да се пуснат да живеят заедно, не да чакат до крайен предел, до сватбата, защото тогава всъщност виждаш човека в неговото ежедневие, в неговата рутина С битовите им работи. и с всичките битови работи, защото дори и първата година да си трае, да се прави. Той в даден момент се отпуска, в даден момент просто му идва отвътре да си прави неговото си и ти виждаш кога ще тропне с масата, кога ще е сърдит, кога това, кога това, колко ще ти помага вкъщи. Всички тези неща се виждат с малко време съжителство. Обаче има и другата гледна точка. Те и двете са правилни, въпреки че са крайно полюсни. Когато сега се запознаеш с някого и решавате на втория, третия месец да заживеете заедно. Ти този човек още не му познаваш толкова добре положителните качества. По никакъв начин. И ти, когато заживееш с него, тъй като не си виждала толкова положителните му качества и като цяло качествата, като заживееш с него, много по-дребни неща биха те дразнили и няма да си склонна да направиш компромис за тях, просто защото не си имала физическото време да видиш от този човек повече позитиви. Докато пък, ако си дадете някакво повече време заедно, да кажем година-две без съвместно съжителство и то вече се появява, нали, любов и така нататък, евентуално, ако даде Господ, иначе за какво да живеете заедно. Но, нали, като се появят тези неща и тогава заживеете заедно, ти вече си видял положителното от този човек. Избрал си го чисто съзнателно заради положителните му качества и това, което ти дава. И като заживеете заедно, ще си много по-склонна да направиш компромиси, примерно това, че си е оставил чорапа некъдето трябва. И, нали, няма това толкова нещо да те изнерви. Да, те първо ще опознаваш битовите му навици, но ще си по-склонен на компромиси, което е нож с две острета. И моето и нейното е нож с две острета. Аз съм била свидетел, например, че след година и половина връзка момчето отива да живее при момичето и на втория, третия месец се разделят, защото не могат да се изтърпят заедно. Много е важно да включим, че момчето отива да живее при момичето. Да. Не, защото е в друга държава, даже примерът, съответно голяма крачка. Издърпала го е. Голяма крачка, да, връзка от разстояние, но все пак са виждали за няколко седмици, това и в крайна сметка при самото съжителство не се получават нещата. Да, всичко е нож с две острета, като цяло. Ама те и наистина много се обърнаха ролите вече. Мъжете правят някакви женски работи, жените правят някакви мъжки работи и няма как да се срещнат по средата. Просто няма как. Пък едно дете, когато се отглежда, нали, в някаква среда, то има нужда и от двамата родителя, нали. Не включваме тези, които израстват с един родител. Нали, по никакъв начин. Това винаги е по стечение на обстоятелствата. Но когато има едно дете възможността да израсне от двамата родители и вижда колко са обърнати ролите, то самото дете малко объркано си израства. Аз мисля, че в днешно време децата сами по себе си виждат много по-различно света и обстоятелствата, както ние сме израснали. И следващите поколения ще имат все по-различни виждания. Което е много жалко. Аз съм израснала много добре. Да. И ти си израснала много добре. И двете сме от доста здрави семейства като цяло, които до ден днешен са заедно. Да. И се обичат, между другото. Да знаете, не е невъзможно. Любовта не изчезва на третата година. По никакъв начин. Важно е просто хората в каква хармония живеят помежду си. А за съжаление в момента нито на мъжете, нито на жените хармонията им е цел. По-скоро преживяването им е цел. Да. Да. Или виждат на човека като към някаква цел, ма не и собствената им хармония на връзката. И всеки си стъпва от неговата... Нали, айде да кажем, това не се вижда на клипа, ама ако има една разделителна линия и жената от едната страна, мъжа от другата, при най-малкия конфликт, дето се получи, всеки си седи на неговото. И си тропа с крак от другата страна. То точно за това е толкова голяма ръста на разводите. Хората с мнението, че всичко е временно. Да. Точно с тази нагласа живеят много голям процент от населението, че всичко е временно, че да, можеш да се ожениш, да имаш деца, но
Това не е партньорът ти за цял живот. Ти можеш някаква друга година да се разведеш, да имаш втори, трети мъж. И това е много често срещано в днешно време. Това е, защото хората реално пребързват. И много се подлъгват. Според мен хората в момента и двата пола лъжат доста повече, отколкото преди. И живеят в някакви илюзии доста повече, отколкото преди. И нямат мотивацията да остават заедно, защото всеки знае, че развеждаме се, къде е Тиндър следващата. Да, и нямат и мотивацията да правят компромиси. Не са склонни на компромиси хората и да се опитат да влезат в положението на половинката си и да стигнат до някакво решение. Ама това го има, че и качествата на двата пола много се промениха. В смисъл, преди време мъжете са уважавали жените за качествата, които те не притежават. Примерно, уважавали са жените за това, че могат да правят няколко неща едновременно. Нещо, което мъжете не могат. Примерно, нали? Жените пък са уважавали в мъжете това, че са много по-безстрашни, много по-сигурни, много по- а, бързо реагиращи, нали, не овъртинкват толкова, ако трябва да се вземе някакво решение, те ще го вземат. И нали, винаги ролята на мъжа преди е да пази жената именно от тези решения. Мъжа взима решението, предпазвайки жената, това е било в патриархата, между другото в момента много са се обърнали нещата, и да се опита да предпази жената от това, ако решението е грешно, общественото мнение или грешката от това решение да се изсипи върху нейния гръб. Напротив, отговорността се изсипва върху гърба на мъжа. В момента това го няма. Мъжете не могат да носят отговорност. И не са научени да носят отговорност и бягат от отговорност. Жените пък бягат от това да правят няколко неща едновременно. И общо взето доста са се размили границите. Те не само са размили някакви качества, които половете са притежавали, защото и двата пола си имат положителните качества. Просто ги няма. Изчезнали са. Това за отговорността много ми хареса. Мъжете действително в днешно време или търсят проблема в половинката си, защото съм чувала страшно много коментари. Ма тя еди каква си беше, ма тя еди какво си. Те не поемат никаква отговорност за собствените си действия, дори и след изневяра. Ама тя еди как се държеше, аз затова нямах избор. Или безумни... Нищо не ви оправдава изневерите между другото и на двата пола по абсолютно никакъв начин. Да. Нищо. Нищо не ги оправдава. Дори някоя жена да е яла бой от мъжа си и заради това да е решила да изневери, пак не е оправдано, защото просто можеш да си събереш багажа и да се тръгнеш, колкото и да е трудно. Да. И общо след и двата пола имат положителни качества, които вече са се изгубили. Или мъжките са станали женски, или женските са станали мъжки, или ги няма въобще, което пък нали, е най-лошото нещо, дето може да се случи. Но пък не спират да имат очаквания. Защото нали, мъжа очаква жената да го слуша. Жената очаква мъжа да й носи сигурност. Обаче единия като не е отговорен, пък другата като е решила, че тя е главата на семейство и малко там се получава конфликт, дето няма как да се разреши. А точно защото хората мислят по-егоистично в днешно време. Което не е лошо. Май сега ще кажем, що. Има ли според теб романтиката във връзките? Хората правят ли жестове един за друг? Зависи какво значи жестове. Вече обяснихме това за маниера, че много често жестовете след това очакват някакви дивиденти. Това не е жест. Когато правиш жест, когато донесеш цветя на една жена и след това очакваш да си легне с теб, не е жест. Да. Така че по-скоро май не е. Ами, по мои наблюдения, хората във връзките много рядко правят неща един за друг, когато не е опрял нож до кокала, съответно рожден ден или... Даже и за рождени дни. Да, човек. Даже и за рождени дни хората не се стараят да зарадват половинката си. Точно затова и според мен хората се чувстват много по-депресирани, не толкова добре във връзките си и с партньора си като цяло. Да, жестовете ги няма вече. Нито от единия пол, нито към другия. В смисъл, преди реално е било жест на жената да му сготви нещо хубаво, да го зарадва, като се прибере изморен от работа, да му го сервира. И тя се радва за него, когато го види, че той е доволен. Да. Че той е наяден. Жената създава уюта вкъщи. Мъжът цял ден е работил, изморил се, реално може да покрие всичките разходи на семейството, може да осигури тази сигурност. И жената се чувства добре от това да го посрещне вкъщи. Да запали някоя друга свещичка, да направи вечеря, да се зарадва да го види, защото не го е виждала цял ден, примерно, и да види, че този човек се чувства добре от това да се прибере при нея. Не,
вече въобще няма такъв филм. От една страна, мъжът очаква, че като се прибере, ще получи вечерята, което веднага убива желанието на жената да направи вечера. Защото то като е задължение, а не нещо, което идва от теб, много ясно, че няма да го направиш с огромна радост и направих му вечера, не, ти ще пак трябва да правя вечера и да бъркаш там манчета. Но аз мога да кажа, че когато са разменени ситуациите, конкретно жената да е била на работа, а пък мъжът да е бил вкъщи, най-хубавото нещо е мъжът да ти направи изненада, защото ти знаеш, че той го прави наистина, не защото е задължен да го направи, ами защото иска да го направи, защото иска да те зарадва, защото иска да ти е хубаво. Примерно, нали, ако са обърнати ролите и жената цял ден е работила, като се прибере, страхотен жест би бил мъжа да каже: ей, направих резервация в еди кой си ресторант, хайде да отидем да вечеряме навън. Нали, това е жест. Да. Това е усилие, дето той е направил. Не е задължително той да върти там тигани и да готви нещо. Ми заведи я на среща, нищо, че сте женени от 20 години, примерно. Жените обичаме срещи. Да. Дори една разходка, айде да не е ресторант, дори една разходка, дори едно цвете, дори нещо минимално би било... Да, ама вече цветя почти се подаряват само по поводи, което също е много тъжно. На мен ми подаряват цветя. Без поводи? Да. Късметлия. Браво. Аз единствените хора, явно без теб, ама не знам. Теб не съм те виждала, получаваш цветя без повод. Това не са ли фалшиви? Не. Няма значение. Нашите си подаряват след толкова години брака и така цветя без повод. Нали, тате де. Мама няма да подари цвете. Ама да, баща ми още след толкова години брака и така без поводи. За честит понеделник. Майка ми пък взима ризи на баща ми без повод. Да. Това е много добре, да. Ами трябва да има такова нещо. Грижата към другия вече обаче се е изгубила. При младите е абсурд. На мен направо ми става лошо, като видя как се държат двойки помежду си. И от двете страни. То е просто нереално. И не е виновен само феминизма за това. Като цяло. Личностните характеристики на хората са изменили. Драстично. Ими за добро или за лошо? Ами според мен, дори с изменените личностни характеристики пак може да има някакъв баланс между хората, защото в крайна сметка всичко е до баланса в една връзка. Дали единия ще готви, другия ще работи, дали единия ще пере, другия ще чисти. В крайна сметка нещата трябва да се свършат и е по-добре двамата да се чувстват добре по някакъв начин, ако искат да бъдат заедно и да се чувстват в една хармонична връзка. Да могат да направят баланс. Да го запазят като цяло, защото това е най-трудното нещо в момента. Наистина най-трудното нещо в момента. Мъжете преди са се обиждали от това нещо, да не могат да осигурят нещо на жената. В смисъл, жената каже ли искаме и това, мъжът се чувства зле, ако не може да й го осигури. В момента някоя жена като каже искаме и това, мъжът или ще забрави, или ще каже офтар пак какво мрънка. Или що не си го вземе тя. Да, що не си го вземе тя. То аз ако мога да си взема всичко, което искам, ти за какво си ми? Диона, между другото, имаше много хубаво изказване в едно интервю, мен страшно много ми хареса. Аз като мога, нали, сама да си платя миглите, да си платя козметичните операции, да си платя, нали, всичко, което ми трябва, да си платя сметките, найема, той за какво ми е? Няма да цитираме дословно. Да. Много ми хареса това цитат. Многоточие. Но е права. Аз се харесвам. Една моя приятелка, това ще го включим във видеото задължително, преди няколко дни каза, че жените се превърнахме в мъжете, които винаги сме искали. И реално до някъде е така. Ние си осигуряваме всичко. Като цяло. А жените, които очакват някой мъж да им го осигури, което също е много грешно виждане. Ти не можеш да си живееш живота и просто с една табелка да се разхождаш. Търси си шугър дади, нали, защото ти какво ще сложиш на масата, ако си търсиш човек, дето просто да те издържа и да ти плаща ногтите. Ти не можеш да свършиш нищо и не знаеш примерно как се пуска печката. Какво предлагаш тогава? Акта в леглото? Може да си го намеря навсякъде този мъж. Особено пък в 2023-та, като има Tinder. Извиняйте, като take-away за хора. Ами аз се радвам, че в това отношение България е малко по-назад от другите държави.
И относно вижданията за връзките и търсенето на партньори и Sugar Daddy-та и OnlyFans и всичко останало, се радвам, че в България всичко идва, нали, 10-20 години назад. Направо 50-100 години назад се идва и слава Богу. Дано не стигнем на нивото на Америка, защото аз съм била там и знам какво е. И изобщо няма такова нещо като американска мечта. Единственото, за което можеш да си мечтаеш, там е да си тръгнеш. Там, ако кандидатстваме за работа, примерно една жена и един мъж, ако кандидатства за работа, значи най-лошото нещо в Америка, което може да се случи на човек е да бъде бял хетеросексуален мъж. Значи това е най-лошото нещо, дето може да ти се случи там. И отиват, нали, белия хетеросексуален мъж и аз, примерно, да кандидатстваме за работа. Аз ако не съм толкова квалифицирана, колкото него, ако нямам съответното образование, ако нямам, нали, съответните качества, пак биха избрали мен, просто защото не съм бял хетеросексуален мъж. Просто защото там жените са им като малцинство, уж, въпреки че сигурно вече по статистика са повече, нямам идея. Но там феминизма вече е достигнал такава върхова точка, че като кандидатстваш за работа, те не ти гледат качествата, които притежаваш, не ти гледат опита. Гледат дали няма да ги осъдат за това, ако вземат белия хетеросексуален мъж, което е много тъжно. Защото в някои професии пола си играе роля като цяло. Ето, сервитьорството преди толкова години е била само мъжка професия. Само мъже са били сервитьори. Даже в арабските страни и мюсюлманските, още, между другото, жена сервитьора никъде няма да видите. Тук и в Америка, и в Западна Европа. Не знам какво се объркало, че това е станала женска професия. Да мъкне тия тежки табли там с 15 000 порции отгоре. Хора в Америка ядат много. Там са с такива табли. Не се шегувам. Не е тук да донесеш една ракия, една бира. Да ти сервира момиченцето с поличката. Там момиченцето с панталонките носи грамадни табли по стълби, които тежат килограми. Това не трябва да е женска работа. Ами, много работи, според мен, си има разделението за мъже и за жени. Например, но, да кажем, строителството и по-тежките работи. Да, действително, жените са по-слаби физически. Това няма как да се оспори. Факт. Да. Но пък умствено не смятам, че по нищо сме по-малко, а напротив, всичко зависи до амбицията на човека, до квалификацията му и до това какво иска да постигне, колко да се развива и какво може и какво знае. То реално и за физически, и за умствено, ако има някоя жена, дето цял живот е тренирала бойни спортове, ще е по-здрава от един мъж, който никога не е пипвал спорт в живота си. И някоя, дето цял живот е тренирала щанги, примерно, или пък това как се нарича, канадска борба, със сигурност ще е много по-здрава от някой мъж, дето не тренира никога. Нали? Или пък много жени имат нали, по-развити чисто рационални умствени способности, отколкото мъжете. Просто са различни нещата, в които ни бива. Да, и това го има, но относно спорта, това вече е съвсем друго нещо. Да, просто зависи от личностите, какви личности хваниш. Да. Мъжете пък много по-лесно могат да се научат на правила. Ако, нали, мъж и жена са в една компания и водят една и съща длъжност имат, им се даде един голям списък с правила, мъжът ще започне да се справя по-добре, защото мъжете по-лесно мозъка им работи да научава правила. Докато пък ако трябва да се научи някакъв език, примерно, работят с английски, сега тук задължително трябва да се минат курсове по испански, да кажем. Жената много по-добре ще се справи, защото пък на жените мозъка ни е устроен така, че учим езици по-добре. Така че това нещо много е важно. За математиката да не говорим, там мъжете наводят от всякъде. Даже няма какво да се опитвам, аз още смятам 2+2 на калкулатор. Да не вземи да се обърка нещо. Така че мъжете поименно пък повече ги бива в математиката, в тия счетоводните неща. Програмистите в момента са доста повече мъже, отколкото жени. Също, Да, защото доста математиката повече. е доста по-вкарана в това. Доста повече са програмисти, но там вече навлизат и много жени програмисти, особено в нещата, които са свързани по-с дизайн, с цветове, с изкуство.
Няма Да. толкова математика. Математиката за жените е ада. Може да има изключения жени, които разберат от математика, но както казвам, те са изключения. Има изключения и мъже, които разбират от дизайн. Да, толкова започнем да коментираме изключенията сега за всяко нещо. Ще стане твърде дълго видео. Да, то вече не стане ли твърде дълго? Не, май. Мисля, че е добре. Я виж още нещо имаме ли да коментираме. Защо мъжете и жените са във връзка? Наблюденията ми в момента е, че повече мъже искат семейства, отколкото жени. Това със сигурност. Жените малко са спрели това да им е като фикс идея. Преди, нали, жената е трябвало да роди, да гледа деца. В момента жените малко или много бягат от това нещо, докато мъжете пак се връщаме на чейсването, преследват жените за семейства и деца. И тук се получава едно голямо разминаване. Примерно хората са от 2-3 години във връзка, вече, нали, преминава на някакъв друг етап. И мъже иска деца, иска да се случват неща. Жената е някаква, не, то сега няма как да ги гледаме тия деца, защото, нали, сме на еди какви си заплати, не можем да осигурим това бъдеще за детето и така нататък, ама ти още живееш при майка си, примерно. Нали, и жените доста по-рационално гледат на това с децата. За една жена в момента, за да вземе решение да прави деца, трябва да знае, че живота и от тук следващите 60 години ще е осигурен. Тя ще си има кариерата или мъжа до нея ще има кариерата, ще си имат жилище или там, каквото и да е зависимост, какви са им ценностите. Докато мъжът не мисли толкова за тези неща. Той просто вече на 30 иска деца. Според мен точно това е съвкупност от новото и старото мислене жената да не иска деца толкова рано, защото тя знае, че първото, което е в момента има много възможности за кариерно развитие, тя иска да наблегне на това нещо, иска сама за себе си да направи нещо за живота си и второто, което е тя знае, че това, когато има дете, грижите да са на нея, си остават. От старото виждане. Тя знае, че тя е майката, тя ще полага поне първите няколко години грижа за това дете и И мъжът да е там да му се радва, като се прибере. да, точно това е някакъв много странен парадокс, някакво много странно съвкупност от новото и старото мислене. Имах един познат, ужас, какви млади хора има, дето казваше, че единствената му мечта в живота е да се разпръсква генетичния материал. Наляво и надясно. Просто да прави деца наляво и надясно, защото решил човека, че много хубав генетичен материал има. Слава Богу, жените се пазят. Пазят се много сериозно, защото много ги е страх да не стане някакъв гаф. Мъжете вече не ги е страх толкова. То, нали, преди имаше някакви лафове от това, че ако стане някакъв гаф и мъжът е такъв, махай го. Сега, ако стане някакъв гаф и мъжът подскача отстрани и се радва и жената вече проверява в интернет къде се правят аборти. Нали, промяната в 2023 година. Да. Което не е лошо. Не е лошо. Пак са крайностите, защото преди мъжете са бягали. Много мъже си оставяли преди години, нали, бременните жени, момента в който разберат, че приятелката им е бременна и си бият чута и си изключват телефона и повече не се свързват с нея. И жената, нали, сама да се оправя да решава дали ще го гледа това дете или не. В момента пак е в другата крайност, дето жените не искат деца и въпреки дори мъжа нали, да против неговата воля, ще отидат и ще направят аборт. Няма да го задържат. Аз мятам, че и преди това е било мъжете така да бягат, защото те са знаели, че родителите на момичето ще искат сватби, ще искат той да бъде, нали, глава на семейство, той да пада много отговорност върху него. Докато в днешно време той е окей, нали, съвместно съжителство или пък и двамата да си поделят грижите, той да дава някакви пари, обаче да не е строго обвързан с нея. В днешно време вече са нормализирани семейните съжителства. Обаче, ей тук много хубава тема се отваря с моята среда, психологическата, преподаватели, доценти и така нататък, бяха обсъждали това, че изобщо не е окей нещата да се случват така, както в момента. Защото целият този ритуал с съжителството заедно, след това годежа, след това брака и след това децата е нещо
нали, което е нормалното развитие на нещата. И буквално тук се използва думата норма от гледна точка на здравословно развитие на нещата. Защото когато тия двама човека напълно осъзнато преминават от единия към другия етап на връзката, напълно осъзнато, без опа стана гаф, нали, тогава е много по-вероятно връзката да се задържи здравословна. И реално тия хора да могат да дадат нужното възпитание на това дете, да могат да го отгледат както трябва и да запазят това, което имат между тях, просто защото решенията, които взимат, са осъзнати. Това, което виждам в момента, младите хора или изобщо не са женат и живеят години без да имат деца, или пък става някакъв гаф, решават да запазят това дете и решават да се оженят докато момичето е бременно. Значи това е всеки път. Мацката забременява и докато е бременна, са женат, което е напълно размиване на тия етапи, защото те са женат не защото са стигнали осъзнато до това решение и не им е като цел, желание, дето да им идва отвъд, ми просто тя е бременна, затова се женим, което не е окей. Да. И в заключение. Много Да. тези хора, точно където казваш, че така се женят, когато момичето е бременно, всъщност после се опознават още по-добре хората и виждат колко е трудно и съжителството, и с дете, и съжаляват за избора, който са направили. И се почва един домашен тормоз от двете страни, започват се едни изневери, в повечето случаи хората се разделят в по-голямата част. Наистина в момента, в 2023 един адвокат по разводно дело да си. Ей така, ей така. Когато хората все пак решат да сключат брак, защото много от хората изобщо не сключват. Да. И после търсят наследство. Това е една друга тема, дето вече е твърде сложна. Аз познавам много двойки, които са си окей така съвместно да се съжителстват цял живот. Даже за тях брака е просто една институция, където не е задължително да се случва. Да. Пак е нож с две острията. Дали ще се ожениш, дали няма да се ожениш, зависи какъв е човека от среща. Да. И как се развият нещата. Аз мятам, че и за едно дете е по-добре просто да се сключили двамата. За детето със сигурност е по-добре. Най-малкото наистина да могат тия хора да му оставят някакво наследство. Толкова хората не живеехме на наследство, още щяхме да сме в пещерите. В смисъл. Няма как. Да. Нали, идеята е едно дете да развие нещата, които мама и тати са му оставили. Да може да надгради над тях. Което се връща на това, че хората трябва да помагат на семейния бизнес. А колко хора се скарват заради семейния бизнес е съвсем друг въпрос. Може в някое друго видео. Аз викам да приключвам без това, че... Да, и аз мятам, че е време да приключваме. Ако имате мнение по въпроса, коментарите са за вас. Ще ги обсъдим в следващото видео със сигурност. Да, абсолютно. Ако имате също идеи за следващи видеа, теми, които бихте искали да коментираме, отново коментарите са Отворени ваши. сме. И смятам това да е края на видеото. Край. Само ли се спира? Не разбирам от технология, между другото, както от математика, така и от технология. Това всичкото тук, тя го прави аз. Не съм там.